Защото не чрез думите си, а чрез своите действия ще въздадем слава на живота си. Софокъл. Здравейте! Казвам се Дмитрий Буряк. Аз съм основател на компания Vision International People Group. Сега ще ви разкажа за нашата компания. Но преди това бих искал да ви предложа заедно да направим едно пътуване във времето. Да надзърнем. Да надзърнем в миналото, там, откъдето сме започнали. С какво е започнало нашето съществувание на планетата, която носи това гордо, звънко и нежно име Земя? Преди милиарди години в света господствал черният космос. Светът, какъвто го познаваме, изобщо не съществувал. Имало единно пространство, от чието процеси на трансформация се е появила Вселената, в това число и нашата Слънчева система. Като резултат от обгръщането на Слънцето от протопланетен облак, се образувала нашата обща планета – синята планета Земя. Благодарение на уникалните си природни условия, Земята станала мястото, където възникнал и се развил органичен живот. В хода на бурните еволюционни процеси, протекли на Земята преди половин милион години, се появил Homo sapiens, мислещият човек. Замислете се, хора, това сме ние. На определен етап от еволюцията човекът станал активен участник в този процес, създавайки такива невероятни неща като производствените технологии. Вече успяхме да излезем в космоса и да се разходим на Луната. Съвременната наука постигна невероятни успехи практически във всички сфери на знанието. Тя овладява космическото пространство и се стреми към нови върхове. Но ние забравяме, че създавайки най-нови производствени технологии и увличайки се от научно-техническия прогрес, все повече се отдалечаваме от естествените си корени, от природата. В крайна сметка човекът се е поставил на ръба на катастрофата. Това е преди всичко духовният упадък на човека, на индустриалното общество. Замърсявайки околната среда, унищожавайки всичко живо наоколо, човек унищожава сам себе си. Спрете! Хора, ние не искаме това да се случи. Замислете се! Престанете да се самоубивате! Днес, за да не се случи нещо подобно, сме длъжни да се върнем към първоизточниците. Това е нашата природа. За да оцелеем днес, не са ни нужни машини и мрачните постижения на научно-техническия прогрес. Днес човек има нужда, преди всичко, от духовно спокойствие и здраве. И ние разполагаме с всичко това. Ние имаме всичко необходимо. В продължение на милиарди години природата ни изпраща сигнали, които днес в никакъв случай не бива да пренебрегваме, защото тя разполага с всичко, за да помогне на нас, хората, да се върнем към първоизворите, да придобием сила и здраве. За да се запази животът, хората трябва да се обединят. И преди всичко да обединят умовете си заради своето собствено благо. И такива съмишленици има. Те са компанията, която аз създадох. Защото Vision означава поглед. Нов поглед към света. Тук са събрани хора, чиято мисия е да направят всичко по силите си за разрешаване на проблемите, грозящи всеки човек по-отделно и цялото човечество. Това са съмишленици, чието дълг е да създадат нравствено и физически здраво общество от хора, обединени от духовни и културни ценности. Днес хората съзнателно се обръщат към здравословния начин на живот, защото разбират, че това е единственият начин да запазят живота си, поддържайки и регулирайки функциите на организма. В нашия век човекът има огромен опит в използването на природните ресурси, съвместявайки го с високите технологии на нашето време. Нашата компания Vision International People Group,
заема лидерско място в областта на производството и разпространението на продукти, съдържащи липсващите хранителни елементи, а именно обогатителите, биологично активните хранителни добавки. Освен тях, ние разполагаме с лечебна козметика, която заедно с биологично активните добавки позволява да се погрижим за здравето си. Ще ви разкрием тайната на успеха, която се крие в щателен подбор на всеки елемент, както и в производствените технологии, отговарящи на най-високите качествени стандарти. Свръхмодерните технологии ни позволяват да проверим качеството на суровините на биомолекулярно ниво. Днес виждаме, че няма предел за съвършенството на този процес. Ние вземаме от растението най-ценното, най-необходимото, най-здравото и го съхраняваме при всички производствени етапи, получавайки необикновен, наистина фантастичен резултат във вид на краен продукт, произвеждан в нашата компания. Днес великолепното качество на биологично активните ни хранителни добавки и козметичните средства на компания Vision са широко известни и се ползват със заслуженото признание от стотици хиляди хора. В град Отърфорд, в Ирландия, набира обороти нашата гордост – заводът Нутрифарма, създаден съвместно от компания Vision и от прочутата в Европа френска фабрика Аркофарма. В този завод се раждат продуктите на компания Vision, при производството на които се използват най-революционните, най-съвременните, най-съвършените технологии. Vision е не само продукт, който запазва здравето. Vision е продукт, който удължава живота.